Здравейте и от едно от най-големите спортни пространства в град Клуж, огромен спортен комплекс, изцяло общински. Елате да се разходим, за да ви покажа всъщност колко много видове спорт може да практикувате тук, напълно безплатно, благодарение на общината в Клуж. Целият комплекс е построен преди 6 години и, забележете, струва само 9 милиона лева. Но за 9 милиона лева това, което получават жителите на Клуж, е пълен набор от спортни възможности, както за групови занимания, така и за индивидуален спорт. В момента преминаваме през мястото за паркур. Знаете, изключително популярен спорт. Тук млади и по-възрастни имат възможност да го практикуват, да тренират. Обръщаме се и виждаме стени за катерене, място за стрит фитнес, много по-добре оборудвани, с много повече уреди, отколкото сме виждали на много от софийските стрит фитнеси. Изцяло поддържано е всичко, както казах, преди цели 6 години този комплекс е бил открит и е абсолютно любимо място за спорт и на млади, и на стари. Освен стените за катерене, има възможност за спортуване на футбол, на баскетбол, волейбол, тенис, тенис на маса. Виждате колко всъщност е, в какво добро състояние са уредите. И въпреки че се използват изключително активно, ние сме тук за втори път в този парк и двата пъти беше изключително пълно с хора. Разбира се, в момента е обедно време, горещо е и въпреки това хората спортуват. Нека се разходим още и в зелената площ и парка, който също е част от големия комплекс. Един от няколкото, които общината в Клуж вече е построила или планира да построи. И за разлика от София, където повечето спортни обекти са изцяло приватизирани, въпреки че някога са били общински, тук спортуването е напълно безплатно за всички жители на града. Ето така се стимулира една здрава спортна нация, вместо да се налага за всичко да плащаш, защото бивши общински или държавни спортни обекти са били разпродадени на наши хора за мизерни пари, за да може после да се заплащат скъпи билети за използването им. Това, което искам да обърна внимание и да ви покажа, е специална пътека за тичане със специална настилка, така че да бъде много по-удобно за хората, които практикуват този спорт. Това е нещо, за което няколко организации от много години се борят да бъде осъществено в София, но за съжаление това до този момент не се е случило. Ето виждате, това е специална настилка, по-мека, за да може при бягането буквално да не ви се натъртват петите и краката. Виждате, че има и специален кът за по-екстремни забавления. Доколкото разбрахме, той в момента е затворен, тъй като предстои неговото реновиране и отново да бъде отворен за по-малките да изпитат екстремни спортове и възможности. Сега вървим към поредицата от футболни, тенис, игрища, за да ви покажа нещо, което в България или по-точно в София нямаме абсолютно никъде. Това е специална алея, не просто за каране на колела, защото има и такава, но от вътрешната страна имаме специална алея, защитена за каране на ролери, блейдове. Ето може да я видите, с синя специална настилка, изключително гладка, за да може всички, които искат да практикуват ролерните спортове, също да имат място, където това нещо да могат да го направят. В София не само, че тротуарите и улиците не са подходящи за това, но дори няма и едно специализирано място, където един изключително популярен спорт да бъде практикуван. Ние в момента се намираме пък на велоалеята, която обикаля целият парк и цялото спортно пространство, затова нека да се дръпнем, ако случайно дойде велосипедист. Но всичко, което се случва тук, е направено с общински средства и с помощта на Европейския съюз, като общината, както казах, планира да изгради още няколко подобни спортни комплекса в целият град. Друго интересно е, че има зад нас и боулинг зала, отново общинска собственост. Виждате червената зала в края на кадъра. Тоест, тук
на едно място, изключително компактно, могат да се практикуват на практика всички популярни спортове, и индивидуални, и групови. Резултатът, както казах, е пълно е с хора, пълно е с народ, пълно е с спортуващи и от най-малките до най-големите. Предишния път, когато бяхме тук на стрит фитнеса, имаше доста пенсионери, които също тренираха. Ето така, всъщност, общината в Клуж се грижи за здравето и добрата физическа форма на своите граждани, като им осигурява едни големи, добре поддържани, добре оборудвани спортни комплекси, в които те да могат да практикуват любимите си спортове. Какво правим в София ли? Нямаме представа. Защо? Защото няма нито едно подобно място в София. Там има буквално... Гледайки спортните комплекси в София, човек ще остане с впечатлението, че има буквално три спорта, които могат да бъдат практикувани в града. Няма никаква мисъл за това как и хора с увреждания също да спортуват адекватно, докато тук има специални уреди за хора с увреждания от различни типове. В София само футбол, тенис и горе-долу и фитнес. Това са трите възможности в града ни. А какво правим с всички останали групове спортове? Защото ако в крайна сметка от най-малки хората не спортуват и нямат това усещане, че спорт е важна и интегрална част от техния живот, след това няма да имаме и големи спортни успехи, защото няма да има кой да ги донесе тези спортни успехи. Затова насладете се на този прекрасен спортен комплекс и дано в най-кратки срокове и София промени отношението си към масовия спорт, промени отношението си към спортуването на гражданите и заедно да осигурим много по-добри, много повече, много по-разнообразни условия за практикуване на различни спортове. Защото без здрава спортна нация нямаме бъдеще и като град, и като държава.